Сега към друга история. Историята на възрастна двойка украинци. Те са били ограбени на централната ЖП гара в Пловдив. Освен документи и лични вещи, са откраднати всичките им спестявания, които са били в тях в този момент. Ами, успокоили се в един момент, че полицията успява да открие извършителя, обаче се оказва, сумата все още не е върната на семейството. Какви са причините? И изобщо повече за тази история ще ни каже Ева Костова, която включваме сега на живо от Пловдив. Здравей! Добро утро, Ева. Защо не могат да си върнат парите тези хора? Добро утро. Историята на тези хора започва от 12 септември тук на централната ЖП гара в Пловдив, когато около обяд те трябва да се придвижат от тук към морето. За съвсем малко време остават без надзор чанта, която носят със себе си. В нея има лични вещи, документи и спестяванията на възрастната двойка от последните десетина години. Тя е в евро, в долари и в левове. Нейната равностойност е на около 20 000 или малко над 20 000 лева. Веднага, разбира се, подават сигнал в полицията и благодарение на охранителните камери, само два дни по-късно извършителят, който е жена, е задържан. Чантата е върната доброволно от нея. Личните вещи са разпознати и съответно предадени на семейството, но паричната сума е задържана като доказателство. Сега, тук вече се появяват Лидия и Виолета от Фондация Жени за свят без война. Свързват се с вас непосредствено след кражбата с молба, с призив да помогнете на тази възрастна двойка, която де-факто остава без абсолютно никакви средства. Виолета, на вас звънят. Всъщност на мен ми се обади дежурния полицай, който е тук на гарата, за да каже, че тези хора са обрани и няма къде да останат да нощуват тази вечер. Той се обади и се обърна с молба към мен да им намерим къде да ги настаним. Вие ги настанихте съответно? Да, точно така. Настанихме ги всъщност в това време нямаше хотел, който да приема по програмата бежанци, или бяха пълни, или повечето в Пловдив вече не работят, така че се наложи да ги настаним за собствена сметка. Ако искате, преди да продължим с историята, нека чуем и какво казаха самите две. Те не са в момента при нас, защото не се намират в Пловдив. Двойката бяга от Донбас в началото на войната. Сега в момента се намира в Китен. Правилно, да, в Китен. Колегата Елена Танева разговаря с тях. Чуйте ги, след което се връщаме обратно тук. Приехали на автобуси. Пристигнахме с автобус в Пловдив. Там се прехвърлихме на влак, за да дойдем до Китен. Докато бяхме на гарата в Пловдив, са ни ограбили. Първи раз. Казаха ни, че ни е ограбила жена. Даже ни показаха фотопортрет и ни попитаха дали сме я виждали да ни приближава. Но ние не сме я виждали, разбира се. Извикаха ни за втори път в полицията и ни казаха, вие неправилно сте посочили сумата, която е била там. Ще ви върнем вещите. Върнаха ни телефоните, зарядните устройства върнаха, но за парите нищо не казаха. Нито сумата, нито кога ще ги върнат, а колко време мина вече. Парите ги има и сега са в полицията. И ние се страхуваме, че няма да ни ги върнат, а това са всичките ни спестявания за 10 години. В началото, разбира се, ни попитаха колко са парите, но важното е, че вътре в чантата имахме всичко записано. Пликове, във всеки плик пари, а в него записано колко са парите. Долари, евро, украински гривни и малко левове. Мисля, че ти казвате. Потърсихме вчера районна прокуратура Пловдив, откъдето обясниха, че вече е образувано досъдебно производство по този случай. Парите са задържани заради несъответствие в размера на сумата, посочена от семейството и тази, която е била намерена в чантата. Нужни са още следствени действия. Най-вероятно това ще включват и различни видове кореспонденция с банкови институции, за да се докаже дали сумата е тази, за която семейството говори. Не е ясно кога ще продължат тези действия, но изразяват желание това да се случи по-бързо. Извършителката пък нея, ако се докаже нейната вина, я грозят до 8 години лишаване от свобода. Това, което обаче вие искате, е нещо малко по-различно. Какво е то? Вашия призив всъщност какъв е? В този случай, тъй като вземам предвид, че комуникацията между хората, пострадалите и съответно прокуратурата и разследващия полицай във второ РПУ е била, има бариера с езика, въпреки че има заклет преводач. Разбирането от тяхна страна, че всъщност
това веществено доказателство не са просто доказателства. Всъщност това е единственият източник на живот на тези хора. И би следвало да се гледа на тях не просто като веществено доказателство, а като нещо повече. Защото всъщност от наблюдаващия прокурор в момента зависи за втори път той да реши тяхната съдба. Първия път им открадат вещите, намирайки ги, всъщност той в момента трябва да реши, ще обрече ли тези хора на много трудности, задържайки тези веществени доказателства, или ще им ги върне и ще подпомогне, ще ги върне обратно към нормалния живот. Тоест апелирате за някаква ускорена процедура или просто да им бъде върната сумата, за която те така или иначе кореспондира на това, което са открили. Да, тъй като се свързахме с адвокати и с хора, които са в системата, се оказа, че процедурата наистина може да бъде улеснена и ако наблюдаващия прокурор прецени, средствата им могат да бъдат освободени. Да речем, дори да не е цялата сума, ако ще се сума, с която да могат те да продължат да живеят в България, защото те наистина нямат нищо. Ние продължаваме да събираме пари, за да им купуваме лекарства и да им осигуряваме, ако имат нужда от нещо друго. Тоест, апелирате за разбиране. Правилно ли разбираме? Чисто човешко разбиране в една такава драматична ситуация. Това е всичко, за което апелираме. Нито обвиняваме властите, нито искаме да влизаме в конфликт. Просто за и системата го позволява. Най-важното, без да се нарушава закона, може процедурата да бъде улеснена. Уязвима група ги нарекохте вие в нашия предварителен разговор, защото са възрастни хора. На колко са години? Ами, 75 и 72, мисля, че бяха. Със сигурност уязвима група веднъж заради възрастта им, веднъж заради статуса им. Те нямат възможност да се осигурят никакви доходи. Както повече от всички ни ясно, те нямат възможност да се върнат обратно в къщи. И по принцип, при разглеждайки такива случаи, когато се касае за такъв тип уязвима ситуация, дори би го нарекла аз, би следвало да се разглеждат по различен начин нещата. Хората са наистина в много затруднено положение, още повече позицията, която изрази държавата по програмата, дали продължава или не. В момента им предстои едно много, много тежко преместване, едни много тежки решения за тях, които ще бъдат трудни без тези средства. Благодаря ви за това включване. Колеги, към вас. Благодарим ти. Това беше разказа от Пловдив, Ева Костов.